Ами, деня вече към своя край. Все пак имаме време за още една лекция. И се радвам, че тя продължава да произвиква интерес в хората, след като залата е с толкова много хора. И да, нека да се подготвим за лекцията на Цветан Узунов, който ще ни говори на интересна тема за една технология, с която може да си направим мрежа на голяма зона. Нека го аплодираме за начало. OpenFest е едно от събитията, които винаги очаквам с много голямо удоволствие, защото винаги срещам интересни хора и винаги има какво да си кажем. Днеска ще ви говоря за една технология, която въобще не е нова. Wi-Fi мешове има и под Linux, има и с OpenWRT рутери, но това, което е интересното на тая мрежа е, че тя е направена с много евтини embedded устройства, което значи, че цената на точка е много ниска. И това позволява тя да се използва на много и най-различни места, в които не е удобно да слагате, да кажем, Linux компютри или рутери и така нататък. Кой съм аз? Цветан Узунов, собственик на Olimex. Olimex е една малка фирма в Пловдив, която се занимава с електронен дизайн, производство на електронни изделия, всичко, което продаваме от нашата продукция и проектирано и произведено в Пловдив, в България. Това го казвам, защото постоянно на всяка една лекция, която съм и в България, и в чужбина, постоянно го наблягам. И въпреки това, постоянно хора питат, не ги ли правите в Китай тези платки. Това, което правим, са развойни средства, Linux компютри, устройства за интернет of Things, като имаме над 600 продукта и повечето от тях са сертифицирани като open source hardware. Така, казвам ви защо, ето защото точно 28 октомври, т.е. преди седмица отново пак някой казва, те платки в Европа ли се правят? Хората сякаш имат недоверие, че нещо може да се прави в Европа. И ако е електроника, тя задължително е правена в Китай. И да, ние ги правим, имаме 8 машини, които правят монтаж на електронните продукти и всичко това се прави при нас в Пловдив, в България. Тук даже съм, за доказателство съм снимал част от машините, да ни кажат, че нали, в интернет всеки може да каже, аз съм производител. Не, имаме си машини, ето ги виждате, с които монтираме платките, имаме си склад с много елементи, защото тези машини монтират милиони компоненти всеки ден. И те от някъде трябва да се взимат. Така, другото, което е, че България поне в едно нещо е номер едно в Европа. И това е по броя на регистрирани open source hardware проекти. Ако погледнете тук горе, се вижда, че филтъра е за България, имаме 59 регистрирани проекта, а да кажем и Германия има само 13, които са на второ място след нас. И общо взето пък на град, който е изпратен, сме номер едно и в света, защото няма никъде другаде повече open source hardware продукти направени, отколкото в Пловдив. Столицата, да. Сега, драго ми е, защото в много малко области може да се похвалим, че сме преди Германия, Франция и Австрия и другите страни европейски. Така, да си дойдем на темата. Имаме така наречения традиционален Wi-Fi. При него какво имаме? Могат да се свързват две устройства, които си говорят помежду си point-to-point или пък point-to-multipoint. Т.е. имаме един рутер и към него се закачват най-различни други клиенти и започват да си комуникират. Сега, проблема е, че рутера, т.е. има някакъв лимит. Към него не може да закачате безброй много устройства. И другото е, че този рутер, той трябва да се намира в някакъв обхват на тези устройства. И това всъщност трябва да слагате или много рутери един през друг, което води до кабелявания пак и така нататък, защото между рутерите по някакъв път трябва да се спускат и кабели. Това, което е направено от Espressif, е една мрежа, която се базира на ESP32. ESP32 е едно малко процесорче, което има сравнително малко ресурси,
На него не може да пускате, да кажем, операционна система пълна и да си правите, нали, големи проекти, но има достатъчно ресурси като за embedded процесор. И това, което те са направили, е, че всяко едно от тези ESP-устройства може да бъде access point и сървър също така, и също действие и като рутер. И като заредите този фирмуер за ESP32 mesh в всеки един такъв нод и ги включите, те започват да си говорят помежду си и си формират собствена рутинг таблица и мрежа помежду си. И въобще не ви интересува по какъв начин те се навързват, като достатъчно е едно от тези устройства да вижда поне едно от другите съседно на него и това е достатъчно, за да влезе в мрежата. Мрежата сама се организира, сама се увеличава. Т.е. в момента, в който сложите някакъв нод, който е в обхвата на някои другите нодове, той автоматично се разпознава, добавя се в мрежата и ви може да го ползвате и него. Това, което също е важно, е, че ако искате тая мрежа, тя помежду си вие може да и програмирате с някаква логика, т.е. всяко едно от устройствата може да по някакъв начин да си говори с другите, да ги съобщава за някакви промени в статуса си или да имат някаква логика помежду си. Но ако искате да говорите с тая мрежа отвън, трябва да имате един рут. Как се избира рута в тая мрежа? Абсолютно демократично. Вие имате един рутер, който, да кажем, ще бъде връзката ви с външния свят и този нод, който е най-близо до рутера, бива единодушно избран демократично за рут. И през него започва да става цялата комуникация навън. Ако този рут падне в рамките на 10 секунди, понеже самите нодове постоянно си питат рута и си правят някакви пингове, в рамките на 10 секунди си избира нов рут, който е съответно с най-голям RSSI към външния access point. Така, ако някой от нодовете са по някакъв начин, това е хардвер, както говори Джон преди това, тук всичко се случва. И теоретично всичко да трябва да работи от време на време, нещо става, пада тока, изгазва захранване, нещо друго се получава и ако някой от нодовете изчезне, мрежата отново се самоорганизира помежду си, така че да си балансира трафик и всичко. Всеки един от тези нодове всъщност си има рутинг таблици и знае откъде и как да прекарва трафика между другите нодове. Сега, по принцип Еспресив каза, че между нодовете може да има до 100 до 200 метра разстояние. Да, хубаво, ако имате някакви огромни антени, това ще се случи, но да кажем с нормалните антени, това, което ни сме замерили, че типично около 50-60 метра може да бъде между два нода, така че да могат да си говорят. Теоретично могат да има 1000 нода в мрежата, обаче това яде памет, защото за тези 1000 нода ви трябва да направите рутинг таблици. Типично 500 е една такава стойност, която е добър компромис, т.е. вие имате добра функционалност и не изяждате цялата памет на устройството. Всеки един от нодовете обикновено се закача до 10 съседни, т.е. ако ги вижда и, например, ако се изгуби връзката с един от тях, то автоматично минава към някой съседен. По този начин имате 10 кратно запасяване, че трафика, който ще върви от този нод, ще си стигне до предназначението. И до 25 хопа, което при 50 метра между нодовете прави до около километър разстояние на мрежата, което е много добре. Да кажем, има много други подобни мрежи, като LoRa или като... Но при LoRa-та нещата стават бавно. Там нямате големи обеми от информация. Тук работите с 10 мегабита, въпреки че при нас теоретично практически сме го замерили, че е около 2 мегабита. 200 килобайта в секунда е това, което може да имате като трафик. Когато се включат тези 500 нода, трябват около 30 секунди, за да си изградат рутинг таблиците.
и това е времето, в което е първоначалното. След като вече те са сетъпнали веднъж, махането и свалянето на нодовете става много по-бързо. Другото е, че ако пък на някои тези 500 нода или 1000 нода са малко, вие може да имате неограничен брой мрежи, които да си работят съвместно. Те ще имат различни ID-та и различни пароли. И те се самоорганизират помежду си в различни такива кластери отново. Така, това, което също е много удобно, е, че на всеки един нод по всяко едно време може да му сменяте фирмуера. Скоростта е достатъчна и в рамките на няколко минути ви може да си изпрограмирате нова функционалност във всеки един от нодовете. Когато един нод е празен, той може да бъде изпрограмиран от всички съседни нодове, защото реално във всеки един нод има една и съща информация. Той пази информацията за цялата мрежа и за функционалността на цялата мрежа. Сега, всичко е супер, но оригиналния ESP32 mesh си имаше и някои такива компромисни решения, които китайците бяха взели и които нас не ни харесаха. Това, което те искаха да направят, е да няма рутер. Тоест, ти отиваш някъде, пускаш 100 нода за осветление или за някакви други цели. Те си имат някаква логика да си работят помежду си и ти само с телефона си програмираш нещо. Като пуснеш обаче блутото, той яде много памет и нодовете започват да се говорят през HTTP, вместо през HTTPS, защото нямат памет вече да пуснат и SSL криптиран. Ние решихме това блуто да го изрежем и ако някой иска да програмира или да се върза през USB-то. Това ни даде възможност да направим връзката през HTTPS и с пароли, с авторизация. Отделно направихме един Platform Independent Application, с който вие може да си влизате в тази локална мрежа и да си правите нови конфигурации, да си добавяте, да си променяте структурата на мрежата. Както и съответно да извличате информация. И другото, което е, тази мрежа е динамична. Вие нямате едно IP. Как да я аксесвате отвънка? Ползвате MDNS, броадкаствате и казвате, искаме да видим кой предлага този сервис и те се обаждат рутовете, които са ти в обхват. Обаче този рут, той може да умре след малко и новия рут, той пък има съвсем друга IP. И ти сега как да направиш връзка отвън към нещо, което постоянно динамично се сменя? Затова сложихме едно улиноксино, което седи там като сървър във вътрешната мрежа и което менажира тези вътрешните конекции, пък оттам нататък с фиксирано IP си излиза навън и ви може, освен всичко друго, той логва всичките тези промени в нодовете. Другото, което основната ни идея на тая цялата мрежа беше да я използваме при нас в производството, за да може да си мониторваме машините, които са в производството. Например, имаме машини, които на определен брой часове трябва да се обслужват, да им се сменят филтри, да им се сменят масла. Това нещо е супер сложно да го правиш на ръка. И винаги или пропускаш, или забравяш, и никога не го правиш на време, което пък се отразява върху самите машини. И затова ние си направихме така наречените интерфейси към нодовете, които не бяха включени в нормалния ESP32 mesh. Значи първо сложихме цифрови входове, което е нормално. Към тях връзваме рефлективни, индуктивни датчици за приближаване, различни сензори, ключета и бутони. Защо ни трябва това? Например, една машина, която минават платки през нея. Ние имаме инфрачервен свич, който всяка една платка, която мине, той я засича. Връзваме към един такъв ноут, в който имаме каунтър. Този каунтър започва да се увеличава с всяко едно преминаване на платката и ние може да се направим логика този каунтър на всеки 10 или когато има някакъв по-голям интервал от време, да броадкаства състоянието си навън през мрежата. Имаме цифрови изходи, които може да включат и изключват най-различни неща. Например, ако искаме да следим температурата на въздуха при компресора, който не трябва да включва, ако е по-малко от 5 градуса, защото може да му замръзне маслото зимата. Ние виждаме дали
температурата на въздуха пада под 5 градуса и включваме допълнително отопление към компресора. По този начин искахме да си помогнем и да си автоматизираме неща, за които ние не искахме да вързваме допълнителни кабели. Защото, да кажем, компресора е шумен, той работи в една барака, която е на 20 метра от завода. И там трябва физически да отиде някой човек всяка сутрин да види какво пише на термометъра, тогава да реши дали да го пусне, дали го... Включено е с сумата и неудобства на персонала, който обслужва машините. Отделно вкарахме и ДВЦ мастер, през който пък можехме да навързваме вече всякакви датчици и за температура, и за налягане, и за влажност, магнитни полета. Включително през имаме и такива екстеншени платки, можем да мерим и аналогови и стойности. Както да имаме и реал-тайм клок. Защо не е реал-тайм клока? Да си знаеме на коя дата какво нещо може да се случи и да го вкарваме като логика вътре в самата мрежа. SPI Master, през който може да управляваме LCD-та, LED дисплеи, някакви по-бързи сензори или пък да взимаме от някакви камери информация. Другите, които не са физически някакви интерфейси, но са полезни, това е таймер, както казах, да видим една машина колко време е работила, колко време е била включена, колко време е било подадено захранване или колко време е работила някаква част от машината. Да имаме брояч, който да брои, да кажем, продукция или нещо друго. Sunrise и Sunset, това пък го направихме за осветлението, което ни е на двора. Там се вкарват и GPS координатите и датата, и то смята ъгъла, под който е завъртяна Земята, и в колко часа ще изгрее Слънцето, и колко часа ще залезе. Астрономически. Като иначе имаме сложени ни таймери, които винаги през около месец трябва да ги въртиш напред-назад, или пък ги пускаш просто да си светят, докато е светло, и никой не може да ги настроиш да бъдат така, както трябва. Това нещо има много потенциални възможности, като едната от тях е така наречената индустрия 4.0. Сега много хора питат, какво е това? Това са някакви абстрактни глупости, нищо не значи. Не, напротив, то е нещо, което е реално и което, да кажем, германците го правят вече от 3 години, обаче ние още не сме го доразбрали съвсем точно какво е. Много хора го бъркат с индустрия 3.0. Значи, само за да кажем, индустрия 1.0, това е когато ръчният труд е бил заменен с машини. Тоест, когато е направен парният двигател, когато е сложен електрически двигател и там, когато е настъпила някаква механизация. Индустрия 2.0 е прави Форд, когато прави конвейера по точната линия. И тогава вече разпределението на различните операции да се извършват от различни хора. Индустрия 3.0 вече го прави автоматизацията. Това нещо го има повече от 30 години. В Япония има заводи, където хора не работят. Там всичко е с роботи, които са абсолютно автономни. Индустрия 4.0 вече не е само да има машини, ами тези машини да започват да взимат сами решения. Как ги взимат тези решения? Натрупват някакви количества данни и на базата на тези данни правят математически модели, с които прогнозират, ако стане нещо, какво би се случило на изхода на базата на този алгоритъм. Конкретен пример. При нас имаме машини, които правят визуална инспекция на платките. Тоест, една платка след като излезе асемблирана, трябва да се види тази платка става ли, хубаво ли е запоена, всичко на мястото ли е или не е. Сега в момента всички машини, които са за оптична инспекция, са индустрия 3.0. Там са просто едни глупави скенери, които сканират имиджа на платката и го сравняват картинка по картинка с едни картинки, които са им казали, че са добра платка. Това не работи много добре. Защо? Защото ти или можеш да сложиш много строги критерии и тогава това ти генерира хиляди грешки, които не са истински грешки. Защото картинката била малко разместена или имала някаква светлинка там по... И по този начин или слагаш много строги критерии и постоянно все едно ти я гледаш отново, защото трябва да кажеш, не, това не е грешка, това не е грешка. Или пък разхлабваш критериите и тогава има сериозна опасност, проблеми да минат и машината да кажеш, да, това е, няма проблеми.
Значи, минават, да кажем, 1000 платки, докато намериш някакъв прозорец, в който критериите са долу-горе валидни и нямаш много фалшиви грешки, нямаш и пропуснати грешно споени платки. И идва следващата серия кондензатори, и те, да кажем, предишните са били тъмно-кафяви, идват светло-кафяви, и инспекцията отново започваш да я дебъгваш. Значи, това е глупав компютър. При индустрия 4.0 вече има сериозни machine learning фреймворци, които можеш да им дадеш различни данни, и те след определен брой семпли започват да взимат по-добре решения от хората. Имаше ImageNet, една страница, където преди около 12 години компютъра взимаше не повече от 60% познаваше, като му дават различни картинки. Сега в момента той разпознава с 97% точност, а човек обикновено е с 96% точност. И там даваха такива извадки, които аз наистина като човек не мога да ги класифицирам. Например, дават част от ухото на плодил и Kentucky Fried Chicken Strips. Ма, картинка един на един сантиметър. И двете изглеждат къдрави, кафяви. И аз, например, никога не мога да разбира кое е ухото на пудила, кое е стрипсъл от Kentucky Fried Chicken. Обаче компютъра той не вижда с моите разделителна способност и възможност да различа, да кажем, 1000 цвята. Той вижда 12 милиона цвята. И той каза, а да, това наистина си е ухо на пудил, защото тук има много различни критерии, които ми се мачват и патерна е ясен. Така че ето, давам ви един пример, където един компютър може да си има много по-добре решение от един човек, който извършва тая дейност. При достатъчно голяма база данни от семпли, с които той да си тунингова константите там на алгоритмите и да може да класифицира много по-правилно нещата. Така че ето, това е едно, например, чудесно приложение, което на мен ще ми върши работа, ако мога да го направя. И това нещо ще ми даде предимство, защото ако ние не можем да автоматизираме нещата достатъчно, ние ще загубим нашата конкурентна способност. Дори сега в момента ние сме конкуренти на китайците, аз смея да го твърда, щом като хора постоянно питат, вие от Китай ли шипвате, дали ще плащам 25% мито, ако дойдат платки от вас и така нататък, главно американците заради тарифите. Ние можем да бъдем конкуренти на китайца, защото произвеждаме автоматизирано. Но все още имаме операции, където имаме хора. Идеята е да можем да автоматизираме дори и тези операции, и тогава нас не интересува, че китайца работи от 9 сутринта до 9 вечерта, 6 дена в седмицата, и получава долу-горе същата заплата, като тук. Той това предимство ще го изгуби, защото при нас всичко ще бъде автоматизирано и машини ще работят и ще взимат тези решения. Така че в индустрия 4.0 наистина има много, много възможности да направите производството си конкурентно, да си оптимизирате процесите между самите машини, защото като вземете да получавате тези обеми от информация, вие вече ще можете да виждате, като пуснете една поръчка, коя машина ви прави най-големия bottleneck, къде се бавят най-много нещата и къде трябва наистина да вложите усилия да оптимизирате нещата, за да се отпушат. Друго приложение, където това нещо може да намери добро приложение, това са умните градове. Там също имаме големи разстояния и могат да се правят с Wi-Fi меша сравнително бързо, лесно и ефтино мрежи, които да покриват голяма част. Значи, ние от няколко години се занимаваме с най-различни технологии, които биха били подходящи за такава автоматизация. LoRa беше темата ми на разговора предишния OpenFest. Ние наистина направихме много неща и тръгнахме. LoRa има много ограничения. Тя наистина е супер, страхотна технология, обаче аз съм сигурен, че в България тя просто няма да работи. Защо? Защото LoRa не е регулирана. И когато значи, че не е регулирана, там си има едни неща, казват, че ти трябва да излъчваш 1% от времето и 99% от времето да дадеш ефира и на другите хора.
Тук, когато се монтират или се деплойват мрежи, никой не го интересува другите. Той си прави нещата, така че при него да станат. И какво ще стане след това с другите, той не се интересува. В резултат на това, че като се появят двама-трима такива играчи на пазара, и те запълват целия ефир, и реално лора няма. NB-IoT е също една много интересна технология, която там нямате тези проблеми с ограничения. Там може една клетка да обслужа 50-100 хиляди нода, да говорят с голяма скорост, обаче всеки месец трябва да си плащате subscription на оператора, което за много приложения също е недобър вариант. Именно там този Wi-Fi Mesh аз го виждам като едно много добро решение, защото той ти позволява да работиш с големи трафици от данни бързо и реално да екстендваш този обхват, който има нормалния Wi-Fi. Естествено, другото приложение, което ще е интересно на всички, това е и за домашната автоматизация. Особено в къщи, които не ви се иска да упъвате на ново кабели, да дупчите дупки и така нататък. Просто ще се наслагате нодове, където ви трябва, където имате някакви вече съществуващи електрически инсталации или големи хотели, или големи сгради. Няма никакви проблеми използването на тази технология. Да обобщиме, Wi-Fi Wave мрежата е първо ефтина, защото ползва много ефтини ESP32 процесор. Тя е много лесна за инсталиране и програмирането и въобще поддръжката и става супер лесно. Добавянето на нови нодове, махането на нови нодове, всичко това става автоматично, без ви въобще да се грижите. Тук сега съм ви приготвил и едно демо. Сложили сме 4 различни нода. На 2 от нодовите са закачени лампи и на едното има бутон, на другото има ключ. Бутона, като го натисна веднъж, тръгва едната лампа, натисна ли го втори път, спира, а другата лампа се команда от ключа. Като сега те са съвсем наблизо, защото просто такова е място, но те могат да сложат и в четирите ъгъла и ще работят по абсолютно същия начин, без да има никакви промени. Аз мога само да погледна дали мога от тук да си пусна. И един апликейшън, през който... Така, нищо не се вижда. Супер. Пак да видим. Мира ще стане ми работа. Така, стана. Така, това е апа, за който говорих, с който... Да видим първо, вързани снимка, моля ме смеш. Рефрешвам, то търси мрежи. И като намери, ми дава да я избира. След като я избира, прави, запитва, всъщност трябва да си кажа паролата. Е, това е, което го добавихме, защото китайското да пускаш, щом си в локалната мрежа, нямаш проблеми. Слагаме паролата 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И ето, показва ни коя IP-то на рута, MAC адреса му, Mesh ID-то и след това имаме бутон, switch, първа и втора лампа. Тук отдолу имаме закачен към бутона един каунтер, който ако аз натисна бутона, то сега показва, че е 204. Натискам бутона и в рамките на 2 секунди, ние сме го направили това 2 секунди, за да може някой да се почне да штрака много по-бързо и да ето вече стана 205. Отивам, натискам го още веднъж и след около 2 секунди ще стане 206. Тук имаме switch, с който също имаме закачен буряж, 284 пъти е натисна до сега. До 2 секунди би трябвало.
да се опресни. Всеки път, когато някой нод си промени статуса, той праща сигнал към рута и той бродкаства събитие, че нод съседи кой си MAC адрес има промяна на статуса. Той не каза каква е тя. И след това апликейшена вече може пък да си направи запитване към конкретния нод и да му каже, я виж, кажи ми сега ти какво ти се промени и съответно да го получи. Както и в лампата, всяка една от лампите, вижте, тук е направено uptime, колко време е светила. Аз мога от тук да я включам и да я изключвам. И тук в рамките на 10 секунди ще си промени колко време повече е работило. Това е другата лампа. Тук първият етап е пък за конфигуриране на мрежата. Ако включа някой от тези портове, той ми се появява тук и след това аз мога да изконфигурирам един от нодовете по някакъв начин, с програма, с всичко, и след това да закача втори празен и да кажа клонирай същата информация към него. Тоест, аз не се занимавам веднъж, след като съм изпрограмирал логиката и всичко в единия нод, аз мога да клонирам всички други нодове по същия начин, само с едно натискане на бутон. Като всеки един нод има цялата логика за всеки един друг нод в цялата мрежа. И това е интересното при мрежа, че тук дори да падне един нод, той не срутва цялата мрежа, той просто изчезва. Ами, до тук беше. Някакви въпроси от имате? Я да видим сега, дали успя да провокира интереса. Добре. Да, най-близо. Първо поздравление, че демото проработи. Това е съществен успех. И аз се съмнявах, защото тук има много други Wi-Fi мрежи. Даже си говорихме с Василий, той вика на кой канал си? Викам на 6-ти, той вика. Това ми е също моят единия въпрос. Понеже все пак те работят, това е SM банда, както и LoRa и Wi-Fi, щях да попитам, имат ли някакво автоматично сканиране на каналите и да изберат такъв, който е най-ненатварен? Значи, с това нещо се занимаваме от месец. Много работи могат да се направят и са в един голям to-do списък. Това нещо успяхме да направим демо за OpenFest. Сега в момента го фиксираме, но може да сканират и може да се, да се сменят и на различни бандове. Това не е проблем. Да, а другото аз не разбрах съвсем точно, т.е. всички нодове имат един и същ фърмуер или може да имаш фърмуер за копче, фърмуер за лампа, фърмуер за перални или как? Значи фърмуер е един и същ, логиката е една и съща, но те имат различни интерфейси и различни драйвери, които са разделна част от фърмуера. Например, тук където пишеше бутон или лампа или това, те имат същия фърмуер, който касае меша и който касае операциите между меша. Тоест, когато натиснеш този бутон, изплати тригер на еди кой си. И, всеки един нод си има 32 битов идентификатор и MAC адрес, с който ти го идентифицираш в мрежата. И има ини JSON скриптове, с които ти можеш да си правиш тригери и да кажеш, когато се случи еди какъв си промяна на стейта в еди кой си нод, направи еди какво си и излъчи еди какъв си брод. И всеки един от нодовите го знае това нещо. Да, ще прочита по-подробно, мерси. Т.е. в момента тези работят без описания централен компютър, да, те са напълно... Да, няма никакъв. Даже китайци, нали, те използват телефон, за да ги конфигурират. На нас не се стори, че изяжда много ресурси Bluetooth и нямаше как да сложим пароли и HTTPS. Въпреки, че Мариан каза, той къв е HTTPS, той всеки може да го събори. Дария, ама все пак има нещо, не е съвсем без. Иначе всеки, който ти е в мрежата, ще може всичко да ти прослушва и да ти управлява. Благодаря за интересната лекция и въпрос. Значи, това не работи на много стандартен Wi-Fi, т.е. в банда е, но ползва 80 МГц широк канал. И говорихте за ползване в голям мащаб с много мрежи. Примерно в град
и много. Тоест, всеки меж взема по 80 МГц, тоест два пъти повече стандартни Wi-Fi. Не, той е таймшеринг. Както всеки Wi-Fi, той си е таймшеринг. Те могат в същата мрежа, може да има още 10 нода, които да си конфигурирани като отделен меж. Във вече много-много зашумен ефир, защото в един блок, примерно, там няма свободен канал, няма канал, на който да постигнеш. На 2 мегабита, т.е. пред 10 мегабита свързано с 2 мегабита е теоретичния максимум, по който можеш да прехвърляш данни, така иначе, по 802.1 стандарта. Но как това се справя с зашумяването и какво се случва с трафика, ако наистина е много зашумено? Тук все е още експериментираме. И поне в индустриалните зони, където сме ние и където реално всъщност правиме нещата, не е толкова голям проблема с Wi-Fi и с зашумеността. Абсолютно. Абсолютно. Да. Привет, моя въпрос е следния. Спомням се много ясно, че едно от предимствата на LoRa беше, че има някакво съвсем минимално енергопотребление и с една батерийка държеше по 200 години на дъното на океана. Плюс-минус. Да. Тези устройства, които тук виждаме, не мога да преценя първо колко са големи и второ, пък въобще не мога да преценя какво енергопотребление имат. Енергопотреблението е много по-голямо от LoRa. Еми, да кажем, 100 мА на 5 В. Това са половин ват. Значи, огромно е спрямо LoRa. Може да се направят да спът и да такова, но не сме експериментирали много. Тук при нас идеята е, че това нещо не, low power не му е най-големия приоритет. При LoRa там работиш на батерия, ама там излъчваш байтове, там излъчваш 51 байта. Тук може да си излъчваш, да се стримваш, каквото си поискаш. А физически това е голямо, защото ние ползваме наша платка, която има релета. В нея има сумът и ненужен хардуер, който сега в момента просто е сложен, защото сме ми го сложили в кутия. Самия модул е някъде от порядъка на сантиметър и половина на 3 сантиметра, нещо от този сорт. Съвсем компактен е. Но идеята е, че тук така или иначе ти го закачаш на някаква машина, където ти имаш така или иначе захранване. Просто мързеливата част е, че не опъваш кабели между машините допълнителни, които винаги са проблем. Или пък ако искате да си оправите осветлението на някаква сграда, между тези лампи може да имате 50 метра и да си ги включвате и да си ги изключвате от компютъра там или по някаква логика да си навържете вътрешна тяхна, както казах, имаме даже и залез и изгрев и да си направите някаква логика мрежа, да ще си работи абсолютно без никаква външна намеса. Добре, имаме още няколко минути, така че ако все още има желаящи, може отново да се зададат въпроси. На какво го програмирате и как деплойвате програмата? Ти спомена нещо, но на C ли пишеш? Фирмуера си е на C. Това е ясно, но там е направено... Фирмуера е нещо, което не сте писали. Вие пишете приложната част. Ние пишем и част от фирмуера сме променили, защото казах, че, да, че някакви работи не ни харесаха как се направиха. Не че сме бъркали много надълбоко, но ето сложили сме парола и сте махнали бутута. Направили сме сертификати, които се генерират автоматично, защото някой даваме възможност да си аплодва негови сертификати, ако иска, но ако някой е мързелив, просто има и генерираме сертификат, повечето неща са на C++ и на C. Тази част, която е за логиката вътре, е на JSON скрипт, който си описваш логиката. Тоест, вътре. То не е програма, е той конфигурация. Е конфигурация на JSON. Ага. Този ап, който го направим, той е на Node.js, върви на... Тоест, той апа е един и същ, а ти само конфигурацията апдейтваш. Апа той е, трябва да ти е в локалната мрежа и да върви на някакъв сърв. В случай работи на моя компютър апа и аз се вързам към този роутер и през него му давам тези конфигурационни меседжи и съответно го питам какво е станало, защото той, да кажем, броудкаства и казва, имам промяна на структурата, т.е.
рута падна или рут, имам нов рут. Или... Да. И този ап получава тези broadcast меседжи и съответно ми ги показва на екран. И аз мога да, също да казвам, смени на еди кой си MAC адрес, състоянието от изключено в включено и така нататък. И така. Добре, ако трябва да му добавя сензор до температура, трябва ли да го преконфигурам или може само с тези? Може да си добавиш този сензор и през този ап да му налееш логиката, която то, но ще е бутам с само в JSON-а? Да, да. Тоест той е достатъчно мощен, за да прави всякакви, те да го да. Кажем. Без да се занимава с той си. Разбира от GPIO, разбирам те, да, че питаш дали ще трябва да пиша на си. Не, няма да пиша. Може да пишеш на JSON или на JavaScript или на... Къде е логиката, че като се промени цифров ход на нот 1, се променя изход на нот 2? Логиката е следната, че в този JSON конфигурационния код, който е, го има в този нот и го има във всеки един от другите. И когато се получи някакъв такъв broadcast message и нот 1 каза, аз имам промяна в статуса, този, който в JSON-а му е описан, ти трябва да следиш този MAC адрес, го пита. И че какво се промени в твоя статус? Той казва, ми температурата вече става 40 градуса. Той казва, аз тук трябва да правя някакви работи, като стане тази температура толкова. Но тези правила са еднакви във всички. Всички, да. Тези правила са еднакви във всички нодове. Това е мрежа, всички нодове са еднакви. Този нод просто си вижда моето ID, е това и следвам само тези правила. Значи всеки един от нодовете и рутер, и сървър, и всичко. Така че мрежата да не зависи от една точка. Тоест, това е за комуникацията. А да. Когато трябва, примерно, към устройство, Note 1 е вързана лампа, към Note 2 е вързан ключ. Да. Примерно, Note 1, GPIO 1 или така. Там реле 1 е вързана лампа. Така. На Note 2 трябва да е digital или аналог input, не output. Тоест, Note 1 има ли... Аз казвам, фирмуера и логиката е на едно място. Интерфейсите и драйверите са надграждани отгоре. Който всеки един нод си има специфичен, защото ние не можем да сложим всички интерфейси на всичките, защото именно. Няма памет. Именно. И затова им казваме роли. Нали? Ти ще бъдеш лампа, ще имаш само изход. Ти ще бъдеш датчик за температура, имаш. Но логиката, която е вътре в мрежата и комуникацията, тя е еднаква за всички. За меша това е ясно. Да, но, това, да но тези статуси са различни за всеки нод. И той ги бродкаст. А OTA е за тази допълнителна логика за различните роли или за месец? За всичко може да бъде. За всичко може да бъде. Супер. В смисъл, че може да им сменяш и функционалност, може да им сменяш и интерфейс. Просто трябва да... Ти физически, като си го вързал, за изход е трудно да го направиш ход, нали? ако това говорим. Но можеш да ги преконфигурираш, ако ти се налага. Ясно. А последен въпрос, по какъв протокол си говорят? След UDP. Като... UDP. Добре, получи се хубава дискусия, която все още може да продължим още мъничко. Я да видим, може би това ще е последния въпрос. Искам да питам, когато имаш примерно няколко нода от тип лампа, изрично ли трябва да споменеш мака на всяка една? Да. Да. Не може по тип да се... Не. Не. Мерси. Ти адресираш конкретен нод по MAC адреса му или по името му и го вкараш в оная логика. Сега ти можеш да караш няколко в логиката, не ти е проблем. Само аз запитам, колко датчика примерно могат да се закачат за един нод? Реално, от мисъл на един нод, мога ли да закача датчик за температура, датчик за всякакви неща, нали? Това пак зависи от това колко памет... Зависи от датчика в случая. Датчика. Защото всяка една роля взима някакъв обем памет. И тая памет не е безкрайно голяма. Да, ясно, мерси. Окей, още някой. Остава буквално една минута, така че това е последния шанс. Добре. Аз също искам да ви поздравя за интересната лекция. Само не можах да разбера за изгрев и залез, какво предимство ви носи
този месец? Ами, че не свети лампата, когато е светло, или не са, нямате незапалена лампа, а пък вече е тъмно. По някакъв по-прост начин не може ли да се вгради това всяка лампа някакъв, защото за всяка година задарена географска ширина се знае във всеки момент, нали, кога зарядва. Със всеки ден се променя. По няколко минути, реално. Реално не може да се направи някаква обикновена таблица така в паметта на всяка лампа и тя ще се държа всяка година за всеки ден, нали? То не е толкова много. То не е за всяка година, всяка следваща година има отместване обикновено. Така че трябва да знаете първо GPS координатите си и трябва да знаете и коя е точният ден, за който искате да го направите. Сега, на практика едва ли с някаква апроксимация може да се направят много работи и да не се смята толкова сложно и да не се правят такива сметки, но реално, ако искате наистина всичко да бъде както си астрономическия залез и изгрев. Защото те се повторят всяка година едно и също, нали? Не се повторят. Не? Не. Променят се. Проблема с фотосензорите е, че идват облаци и изведнъж фотосензора запалва лампата, пък той е 12 часа на обед. За най-голямо съжаление, това трябваше да бъде последния въпрос, тъй като времето вече изтече, така че нека аплодираме още наш нашия лектор. Благодаря.